горе над хижата Качваме се горе над бившата хижа в село Ресерец, която не прилича на себе си. Всичко е разбито, няма дограми, няма покрив. Тухлите в стените са избити. А се чуди човек. А се оказа всъщност, че те са тръгнали да правят ремонт, който са ще да сменят покрива и не са успели да го довършат и реално са я разбили. И сега се качваме тук горе на високото, на някаква екопътека, където свършва. Интересно, че е доста отъпкано тук за 31 декември. Доста хора са идвали, въпреки че няма хора наоколо. Тук имаме гледка към каньона. Мама там в далечината. Някаква беседка. Това какво, фотоволтаици ли са тук? Да, тук не си идвам. Не, тук той преди не съм идвал. Това е част от... Да, тук има пейчици. Виж, някой е чистил тази пейка, имало е хора. Но само една група, колкото за една пейка. Аз съм бъдител, тук ето виждаш и Вау! тя замръзнала. Тук има видеокамера, която снима това кале в реално време. Тук направо... Аз не знаех, че е така работа. То е много сериозно. Това е много сериозен каньон. Гледай, какво става? Вау! Ти знаеш, че долу може да се ходи, обаче не знам откъде. Това наистина не го знаеш, че така тя реката мина от другата страна. Няма река тук. Това е сухо. Реката тече от оная страна. Да. А тук... Това е сухо. Тук няма река, това е сухо, да. Ние сме на холма между двете урви. А виж, там е още по-високо. Да. Хубаво място, дори през зимата е хубаво. Ясно има и да покажеш на баща ти как е замръзнала видеокамера. Трудно ще доближа с това сапонерка. Тук фотоволтаиците. Вече се позалез почти. Но тук е наистина опасно. Аз не мога да си представя, че тук долу почва пропаст реално на 2-3 метра. Те затова са направили тия укрепвания и огради. Хайде да видим. Какво пише тук? Защитена зона БГ003, така. Карвуковски карст. Сив кълвач, египетски вешоят. Зорел змияр. Тук материала. Лакиран. Почвам да пресенясва. На панелите им няма нищо. Не впечатлява дърводелската изработка, като се вижда особено, че нещото стои супер криво. Но очевидно не ги е бъркало, било е важно да се вземат парите и няма нивелация, няма нищо. Плесенясало, грубо. Жалка работа. Като знам какви пари са дадени тук. Това е беседчицата. Беседчицата е по-така симпатична, въпреки че Виж колко е хубаво. Що е чалмов финиш. Виж колко е хубаво през тия сводчета да снимаш. През сводчета да се вижда гледка. Да. Да, беседката е по-добре. Само, че тя не е добре защитена. Почнала да се обезцветява и да... Очевидно не се поддържа. Това коя година е строено? Тук коя година го правиха? Значи, виждаш ли ние, когато... Виждаш ли се виждат небоядисаните сиви такова? Значи лятото ги боядисахме с тъмната боя. Значи бяха и така посивели. Коя година са правили тия беседки работи? Може би, ще питам баща ти, 2012 или 2013. В 3-4 години. Не пише ли някакво
спомням, да. Ми пише 2007-2013. Значи не е след 2013. Да. Европейския съюз тук. Такива мъртвешки опити прави да печели симпатии. Хората ги няма. Изпълнението може да е по-добре определено. Добре, ще слизаме ли надолу? Да, слизаме. И тези фотоволтаици какво правят всъщност тук? Какво захранват? Те захранват камерите. Това ли е прословутата камера за 30 000 лева? Това ли е камерата за 30 000 лева, дето беше? Не знам дали е, тя ще питаш баща. Бившия кмет на Червен бряг, дето беше... Не, има още камери. Да, тук гледат някой, ако се хвърли да го снимат, така ли какво? И тази камера снима в реално време. Това, ако отидеш долу на компютъра в общината или влезеш на лаптопа, ако си седна. Или влезеш в сайта на лаптопа си, това нещо ще го виждаш. Да. Това е тук български ресурс. Местните хора едва ли идват, но пък туристи идват. Хубаво място. Езък за хижата, дето на такова хубаво място и... И знаеш ли, че тук има много редки видове и учени, студентите от факултета по биология на университета се ползвали това. Да, бе, да. Насам е пътеката. Насам. Пътечката е доста стръмна и сега ще видим как ще се спускаме в този сняг. Че вече почва да се смрачава. О, реселец. Тук съм идвал сигурно преди 15 години. Беше... Хижата си работеше. Всичко беше много, много спретнато и красиво през летния сезон.